Петров. Съдийски наблюдател, топ рефера от близко. Хубав пробив на Педро Еуженио, затворено обаче вече от Христофор Хупчев. Педро Еуженио продължава да задържа. Борислав Цонев на границата на наказателното поле. Цонев удар с левия крак и спасяване на Мирослав Антонов. Шопов отдясно. Успя да подаде през Динков. Възможно за Дунав. Пропуск. Дело на Юлиан Ненов. Най-чистата голова възможност идва в 17-та минута. Тя се откри пред Юлиан Ненов. Шопов. Сега рикошет ще се умее ли Берой да се възползва от него, удар и гол! 1-0 за Берой в 29-та минута. Голмайстор Серджио Негруц. Като че ли логичното се случи. И новото румънско попадение. Дебютен гол. Негов за новия му тим Берой. Това е първия гол за Берой. Будинов остана под топката. Страхотно изпълнение на Карагерен. Добавка на Будинов. Резултатът е изравнен. 81-та минута. 1-1 голмайстор Будинов. Заслуга за този гол има и Карагерен, разбира се. Будинов. Първи негов гол от началото на сезона. Първи гол на градския стадион в Русе. Откакто Дунав се завърна тук. Сигурен съм, че ако този резултат се запази, или по-скоро ако